Здравейте, хора! Аз съм Shadow Pro и днес ще ви покажа третия епизод от Survival Game. Дано ви е харесал втория. Ето, продължаваме от мината, която почнахме да копаем. Ето този кол. Казах ви в предния епизод, че ето тук, където свършва колът, има злато. Нали? Всъщност така се получи. Да знаете, не съм го чиднал. Защото някои хора може да спомнят, че съм го чиднал. Не. Предния път, нали ви казах и до тебе, защото някой може да не са гледали предния клип, препоръчвам ви да го гледате, но аз пак ще ви предупредя. Преди играх пак на този сит и бях изкопал кол и за този кол имаше злато. И от този опит знам, че има злато. Един вид да не си помислите, съм чиднал или нещо такова. Това е златното. Не знам точно колко е на броя, но със сигурност не е малко. Да изкопаем айрана, защото все пак айрана си е важен. Когато играх на миналата поредица, влязох с нищо, освен скирки и излязох с един стак и 11 кол и също така с 29 айран, само че нямах айран кирка и затова тогава не съм нямах злато. И после като го изкопах имах 10 злато, ама не опечено, нали, още не го бях опек. И тогава един път заснех клип 16 минути, но питах се да го кача, нали, в YouTube и за жалост ми се провали поредицата, защото, нали, е позволено до 15 минути. Като нямаш позволение там от админите или нещо такова. Ако ви хареса този клип, дайте лайк и се абонирайте за мене. Ето виж пак на кола. Опа. Няма нищо. Хората казват всяко зло за добро. Ето вижте, тук има също доста айрон. И копаем. И копаем. И трупаме айрон. После ще си айрон кирка, лопата и може би ще започна да си правя някаква броня. И един меч, за да може да чудовищата и да ги трепа. Сега колко айрон имам, я да погледна. 14 айрон. Напредвам. В плената поредица, ето тук насам не бях идвал. И си нямам и да представя където води. Ама намерих още и злато, както и кол. Вижте, 53 кол. Това е хем златна мина, ама и такава мина и за въглища, и за един вид кол. И хора, надявам се наистина да ви хареса тази поредица. Правя с голямо желание за вас. Има още колко злато и кол. Този път ще изляза майче с повече айрон и кол от преди, защото предния, нали, как пак ви казвам, предния път не бях идвал насам. Само че ще трябва да се направя, че този човече ми изхвърли път.
Сега ще го оберем. Ето го. Колко ли е много този кол тук? Това мисля, че е доста. Това какво стана? Без да иска излязло. Извинете за проблема. Ми излезе извън сервера. Не знаем защо. О, и ми бъгна. Ето хора. Това случи. Там нагоре. Казвайте, че сега трябва да го опирам на ново всичко. Да направим мълчане. Не знам, майче това целият епизод ще бъде в мината и най-вероятно и след. За да я къса. Дано пак да не забие, ще се побъркам вече да копам толкова кол. И то един и същи съм изкопал. Китката ми случи, ще вземем. Единия стак вече е готов. Възвърнахме от това, където направихме на точка. Чудя се дали тук някъде ще намерим спалне. Мисля, че отговорът ми е не. Намерихме изход навън. Злато. Хора, ние тук сме обградени от злато. Ще има после доста да се потрудим. И тук ли е бъгнало? Ми кажете, че целият кол всичко е бъгнало. И след, то ми бъгна и ми ги върна тук на мястото си, ама дали пък имам предвид то колко го бях изкопал, дали остана в мен или пак ще се върна един вид на мястото или. Хора, изкопавам този кол и то айрон и спирам епизода. Просто се налага. Знаете поради каква причина, казах ви в предния епизод, който не го е гледал, да го гледа. Още маличко остана.
час паунд, сложим 22 рандъче, да допълним 5 с кол и мога да ви кажа, че това беше от този епизод. Да направим само един. Извинете, нали, че оставяме ябълката, дърво, това. И това беше от мене Shadow Pro. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк и се абонирайте. Довиждане, приятен ден!